Здравейте! В днешното видео ще ви разкажа и покажа два от продуктите на Тропик. Започвам поредица от видеа, в които ще ви давам по-подробна информация за всеки един продукт, как работи, как се ползва, как се комбинира, за каква кожа е подходящ, колко струва и какви съставки има. Започвам с един продукт, който се казва Ocean Dive. Това е продукт, който е специално разработен за мазни участъци, за участъци с пори, с много себум, с пъпки. Много е подходящ за тинейджери, които имат акне. Първото нещо, което ще ви кажа за този продукт е, че ще кача и снимка в видеото. То е с теста на Inky Beauty 17,9. Както казах, ще имате и снимка там във видеото от 20 точки за безопасност на съставките. За мен е изключително важно козметиката да е безопасна, тъй като масово козметиката на пазара, която се предлага, колкото и да е феноменална, е наблъскана с съставки, които не са подходящи за хората, и особено в днешно време, когато всичко е токсично и в храната има много токсини, и в почвата, и във водата. Ние трябва да сме още по-особено отговорни към това какво слагаме на себе си. Когато пише, че нещо е за външна употреба и ние си го намажем, то къде отива? То отива пак вътре. Просто не минава през стомашната лигавица, но от кожата веднага влиза в кръвния поток. Така, Ocean Dive. Продукта, който служи за една нежна ексфолиация, както казах, за премахване на себума, за излишното омазняване, за затваряне на порите, балансира тена, прониква дълбоко, и отделно от това идва с специални тампончета, с които по-лесно се нанася. След малко ще ви покажа и това. Сега ще ви разкажа за всяка една от съставките на продукта. Ето да го покажа по-отблизо. Ще имате и допълнително снимки на самите съставки и какво точно представляват, как се извличат, за което имам информация. Първата от съставките е глюкозамин. Глюкозаминът е известен с това, че успокоява и има противовъзпалително действие. Следващата съставка е салицилова киселина. Тя е номер 1, когато става въпрос за предотвратяване на петна по кожата, когато имаме пигментация, прониква дълбоко в порите, тъй като е масно разтворима. Разтваря остатъците, които запушват порите, и по този начин кожата ги освобождава. Обновяват се клетките, кожата става по-гладка, изглажда се и става по-равномерен тена, и цялата й повърхност е видимо по-свежа. И следващата съставка са сини водорасли. Сините водорасли са мощен антиоксидант. Тази съставка осигурява на кожата защитен щит срещу свободни радикали, уврежданията от замърсяването, като същевременно поддържа хидратацията, помага да се придаде този свеж вид на кожата, който имаме в здравия и вид, когато тя не е засегната от дълбоко замърсяване и не работят добре системите, които я освобождават. Лимфната система и системата на порите, като една част от замърсяванията излизат през нея. Това е за този продукт. Сега, като информация, да ви кажа също и колко струва. Той струва 110 лева. Ако го вземете в комбинация с други продукти, ще ви излезе на много по-ниска цена, но за това може да се свържете с мен и да коментираме
тъй като политиката на Тропик е да стимулира покупката на повече продукти. Това в началото може да ви се стори маркетингов трик, но когато си вземете повече продукти, ще се убедите как всеки един прави база за следващия. Измиващото, след това тоника. Те са толкова приятно ароматни, толкова освежаващи и всяко нещо надгражда предишното. Имат синергичен ефект, което означава, че си взаимопомагат. Всяка съставка е измислена така, че в комбинация да действа и с другите, и идеята да си купувате повече неща е в тази посока, за да може кожата ви истински да се насити на всякакви вещества, на всякакви помощни средства, които да я прочистят и да я подмладят. Сега ще ви покажа как се ползва този продукт. С тампончето напояваме. Добре е да се ползва само в нужните участъци. Ако имате участъци на лицето, които са много сухи, не е желателно да ползвате там, да го нанасите на цялото лице. И, например, ако примерно имате около носа черни точки, такива омазнени участъци, обикновено зоната, носа, брадичката, може да имате и на други места. Ето по този начин се нанася. Както казах, може да го ползвате при тинейджери с упорито акне и те да се подобрят много бързо. По-нататък ще ви кача снимки на клиенти, които успешно са подобрили много своето състояние с нашите продукти. Сега в момента ги ползват и чакаме ефекта да се натрупа, за да има видима разлика. Още нещо да ви спомена за продукта Ocean Dive. Последно е, че независими клинични проучвания са направили извода, че след 28-дневна употреба кожата намалява тези зони и проблемни състояния до 51%. Само за 28 дни. Може да опитате и да се уверите сами. Подготвила съм се със следващия продукт за днешното видео. Това е Elixir Oil. За мен това е една от перлите на козметика Тропик, като черешката на тортата може би е и от Potion. Към този момент първия в света сертифициран биоретинал. За него ще ви разкажа в отделно видео. Вече съм направила такова за дневна рутина, сутрешна, с продуктите на Тропик. Ще направя видео и за вечерната рутина, тъй като биоретинала се ползва вечер само. Сега за Elixir Oil. Elixir Oil в Inky Beauty за безвредност е с 20 от 20 точки. Така че просто оставам без коментар. Начинът, по който аз го използвам, е в два варианта. Първият вариант е правя си масажи с него на лицето, когато реша да си правя масажи. Разбира се, ползвам и други масла, редувам ги, но това ми е едно от най-любимите, като цвят, като аромат, като консистенция, като ефект след това на лицето. Не се безпокойте, че е оранжево. Да, има някакъв пигмент. Възможно е, ако го ползвате вечер, леко да ви отцвети възглавницата, но пигментът е естествен и просто е добре да внимавате за дрехите и за бельото си, иначе няма с какво да навреди. Elixir Oil, другата му употреба, която лично за мен е ежедневна, е като няколко капки към крема. След като си направя цялостната рутина, последно нанасям хидратиращ крем за дневния период и нощен крем,
който също е дълбоко хидратиращ за през нощта, и слагам по 1-2 капки еликсир ойл допълнително към самия крем. Едновременно консистенцията става такава, че много по-лесно се разнася. Отново се добавя масаж към нанасенето и това е много полезно за лицето, за кожата. Така че можете да се възползвате в тези две посоки. Продуктите, които съдържа, са 3 основни масла: моринга, нар и масло от шипки. Ще ви кажа по няколко думи за всяко едно и ще ви кача също и снимки. Морингата е дърво, което произхожда от Индия, но се среща в Африка, в Централна и Южна Америка. Използва се основно за увлажняване на кожата. Маслото от моринга е добре познато в козметичната индустрия. Има много масни киселини: олеинова, палмитоолеинова, линолова, витамин А, С и много антиоксиданти, които подхранват кожата. Помагам си с информация, която съм си подготвила тук, за да не сгреша в някои от термините. Следващата съставка е масло от нар. Той има много дълбоко регенеративни и противовъзпалителни свойства, антиоксидантни и антистареещи свойства и може да бъде вашата тайна за сияеща кожа. Следващата съставка, която съдържа еликсир ойл, е масло от шипка. В повечето случаи маслата от шипка се извличат с студено пресоване, но в Тропик го извличат с екстрахиране с въглероден диоксид, което подпомага да се извлекат от семената на шипката, без да са необходими разтворители, елементите. Това означава, че нито една от съставките, омега киселини, антиоксиданти и витамини, не се поврежда при производството. В комплект с противовъзпалителните свойства и антистареещите на маслото от шипка, най-важното в случая, което е добре да се спомене, голяма част от проблемите на днешните кожи, като екзема, псориазис и розацея, се повлияват много добре от еликсир ойл. Точно заради съставките на маслото от шипка и начина, по който те се извличат. Това е за сега. Не искам видеото да става твърде дълго. Оставам на разположение за всякаква информация за това как да комбинираме поръчката си, за да получим максимално много продукти, подаръци от Тропик. Обикновено, колкото повече поръчате, в един момент става така, че сумата, която давате, за същата сума получавате и още толкова подаръци, така че възползвайте се. Ще ми бъде приятно да бъда ваш помощник в това начинание. Безкрайно съм сигурна, че то ще бъде добро за вас, иначе по никакъв начин не бих ви го предложила. Останете си със здраве, имайте прекрасен и вдъхновен ден, използвайте продукти, които влияят добре на вашето здраве, не само на вашата кожа, във всяко едно отношение. Всичко, което давате на тялото си, като храна, въздух, сън, вода, нека да бъде най-доброто, което е възможно в този момент. До нови срещи! Чао! Благодаря ви!